Аз отивам да спя. И да ме снимаш, и да не ме снимаш. Ама времето е... Какво е времето сега? Времето... Виса, на мен ми направи впечатление, като дадаха в Шумен, че вали сняг. 5 минути западах телевизора. Не мога да повярвам. Де ще повярваме? Нашия метеоролог... Те да знам. Нашия метеоролог Любака ще съобщи прогноза за времето по BTV телевизия Варненската Морето Бачка. Морето Бачка. Любака, кажи сега, времето какво е преобладаващо? Много хубаво. Купеста облачност, преобладаваща. Да, купеста облачност с преваляване на места. И времето е? Вятър също така, от слаб до умерен. Слаб до умерен. 5-10. 12. С повей. С пориви, да. С пориви до 12-13 метра. Това е. За една водка толкова. Да не се отчаяваме много. Утре в морето ли сме? Утре сме в морето. Някои са в морето, някои сме в къщи при булката. Кой как намери. Кой как намери. А пък Герги къде отива сега? Кой Герги? Герги. На плаза. На плаза. На плаза. Са по-плажни. Плаза. Водата, температурата на водата преобладаваща. Толстой, приятел, какво прави? Взе си уиски в пластмасова чаша. Какво правите, кучици? Снимаме времето. Чай, сега Жоро Малинов ще каже нещо. Снимаме времето, снимаме. Жоро Малинов пие уиски в пластмасова чаша. Вижте какво То добре, не се момчета. вижда, ама аз се чуя. Вижте какво добре, момчета. Не правете така като нас. Не е хубаво. Не е здравословно. Най-малко, което е. Не, че ще падна. Аз съм се изнесъл и съм се обезкосмил и не съм като оня да го показвам мънцата. Он е предател, предател. Онзи предател мънцата. Кой беше предател, че не мога да сета? Помолете ми, хора. Добре. Ето и Любко Кумчев. Кой беше? Любка Кунчева. Любка ментата. Любко Кумчев. Любко ментата. Кажи, приятелю, Да. твоята версия. За? За косматия? Неща вечер ли? За косматия? За какво ти искаш? Просто говори. Просто говори. Не спри да говориш, защото е студено. Що пушиш, бе? Сестра ми идваш на зима. Ще пушим колата, бе. Той ще седи в тебе плувчо. Той се понапика малко и сега ще мокне. Спирай, бе. Спирай тук компромати не искам. Дърт съм вече да се разреждам. Айде. Но то нямаше... Айде!